Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. И един непретенциозен епизод, който да ви кажа честно, до последно изобщо се колебаехме дали да записваме, но решихме, че си заслужава, защото точно докато се двоумяхме, видяхме, че бройката абонати на канала ни достига до 5000 и си казахме, че няма начин, най-малко в знак на благодарност към всички вас, които ни оказвате безценна помощ в последните малко над 4 месеца, в които работим по-активно на Board the Game. Разбира се, сред вас има хора, които са заедно с нас още от началото на канала, преди година и половина, заради всички вас, заради това, че сте страхотни, заради всяко харесване, минута гледане, споделяне и коментар, си казахме, че ще направим епизода, тъй като така или иначе имаме идеята. Просто искам да ви кажа моя скромен прочит на 3 от най-важните попадения, които паднаха в големите 5 европейски първенства през изминалия уикенд. Двата гола на Реал Мадрид, чрез които бе спечелено дербито с Атлетико, и победното попадение на Джованни Симеоне с екипа на Наполи във вратата на Милан, но за него ще стане дума на финала. Най-много се радваме, че можем да продължаваме да си дискутираме любимите ни футболни теми чрез канала Board the Game. Колкото успеем да се разраснем, толкова. Важното е, че го правим с удоволствие, за мен поне със сигурност. Това важи в пълна степен, че под всяко видео има страхотни коментари, които дават различна гледна точка и на мен. Можем да осъществим тази взаимна връзка и това наистина ми е изключително ценно. Започваме с гола на Родриго във вратата на Атлетико Мадрид след една великолепна комбинация, вече в дълбочина в половината на домакините на Метрополитано, но първи обръщам внимание на изключително високо позиционираната защита на червено-белите. Когато играеш по подобен начин срещу Реал Мадрид с такова изнасяне на всичките полеви футболисти в централната, дори отвъд централната зона, трябва да си готов да подсигуриш по някакъв начин това пространство зад защитата. Факт, че отбраната на Атлетико такава гледна точка се справи. Опасността не дойде именно чрез скоростните футболисти на Реал Мадрид, чрез Винисиус, чрез Родриго, чрез Валверде. Опасността не беше създадена точно в това празно пространство. И изненадващо, че пробива дойде при тримата вътрешни полузащитници, при Кундукбия, при Родриго де Пол и Коке. Това са тримата Кундукбия. Това е момента, така съм поставил магнитите, в който вече Федерико Валверде владее топката. Ако се чудите как точно се разви ситуацията, може да видите, че сме поставили линк към репортажа за среща в описанието на видеото. За съжаление няма как да ви покажем картина, но чрез този репортаж вие може да се припомните ситуацията или ако не я познавате, да се запознаете с нея, да я видите и да сте по-наясно точно какви са позициите на футболистите. Но след като Родриго де Пол проследи Орелиен Чоумени по диагонала, не му попречи да пореде на Валверде. Валверде веднага тръгне навътре. Сигурен съм без идеята да пробива вече по вертикала към централната зона, но му се ударя такава възможност. И за мен тук е огромна грешката на Кундукбия, на Депо и на Коки, защото и тримата бяха прекалено пасивни, бих казал, че поведението им беше безотговорно. Не съм сигурен точно какво прави Кундукбия в един момент, в който Валверде сякаш загатва, че може да пореде към Модрич. Кундукбия прави едно залъгващо движение, сякаш ще пресича паса и е готов, но така само отвори свободно пространство между себе си и Коке. И Валверде, предвид колко рязък е и в спринтовете си, дори на късо разстояние 10-15 метра, разбира се, че тръгне в тази зона, той разполага с страхотен пробив. Депол отново не беше достатъчно упорит и настоятелен в гръб на Валверде, двамата го пуснаха да мине през тях. Коке също отстъпваше и той така леко незаинтересован, без в тази ситуация да бъде особено агресивен и да бъде готов да затвори Валверде. А за мен тук грешката може би основно е на Кундукбия, защото от него се очаква да не рискува, предвид, че той трябва да осъзнае, че ако тук тази голяма бройка футболисти на Атлетико Мадрид увисне, т.е. тази преса или опита за преса на Атлетико е несполучлив на фланга, то веднага след това Реал Мадрид излезе, както и се оказа, в една чудесна ситуация, 3-4, нещо подобно, защото и Коки се върна назад, а пък Рейнилдо беше доста далеч от Фелипе Яксаловица, от другите двама централни защитници от тройката, за да се грижи именно за Чоумени. Така че тук Кундукбия трябваше да бъде наистина много по-прозорлив за това, което се случва около него, той обаче не го направи. И все пак опасността, ви казах, не дойде в пространство. В момента, в който Валверде проби вече в централния кръг, Винисиус мина от вътрешната страна на Маркос Йоренте, беше готов да отиграе топката, но именно защото с увличането на Йоренте се отвори пространство за Менди на фланга, Валверде предпочете да продължи атаката натам и тя да не бъде по-директна. Тоест, Реал Мадрид, колкото и добре тук да изигра ситуацията чрез уругвайския си полузащитник, даде възможност на Атлетико да се прегрупира в защита и въпреки това, след това футболистите на Симеоне допуснаха грешка в дефанзивен план.
В финалната фаза на атаката на гостите в тази среща отново наши главни герои са Жофри Кондубия, Родриго де Пол. Двамата са срещу Родриго, който е получил топката част от секундата по-рано от лявото крило, след като Ферлан Мендия насочи към него. В защита са се върнали Маркос Йоренте, Аксел Вицел е позициониран тук, Фелипе също обаче в случая има много важна роля и допуска сериозна грешка. Яник Ферейра Караско дори е в отбрана, Рейнилдо и виждате, че Реал Мадрид в момента, в който Родриго владее и е затворен от Де Пол, който застава в близост до Кондубия, Реал Мадрид няма нито един футболист в наказателното поле. Тоест тук отново Атлетико разполага с достатъчно бранители, които би трябвало да спрат опасността. Но уви, това не се случва. Разбира се, заради страхотната игра на Родриго, заради великолепния пас на Чумени, но и заради следните грешки. Първо, тук е оставен Родриго от една страна да има коридор да подаде към Винисиус между двама. Той обаче се отказва, защото осъзнава, че все пак има двама съперници срещу себе си. Но сякаш Де Пол по никакъв начин не осъзнава, че непосредствена опасност е и Чумени и може да остави единствено Кондубия да се оправя с Родриго. Сега, разбира се, може да е трудно заради техниката на бразилеца, но пък трябва да имаш доверие на своя съотборник. Де Пол отива отново без, това се вижда на повторенията, без никаква ясна представа защо се намира точно там. И двамата, макар да са срещу Родриго, отново не го затварят активно, не се залепят за него, т.е. дават му пространство, в което той да борави с топката. Родриго го прави страхотно и оттам идва подаването към Чумени. От там насетне Родриго тръгва зад гърба им и тук ключовото отиграване вече без топка, разбира се, е на Фелипе, който не съм сигурен предвид, че Коке е тук, т.е. разбирам, ако Фелипе тръгва с идеята да затвори подаване евентуално към Винисиус, но Коке е там, или пък ако тръгва с идеята, може би да се направи някаква изкуствена засада, да се остави Родриго, който тръгва зад гърба му в засада, но аз не мисля, че Фелипе има някаква ясна идея в този момент, точно какво иска да направи. Прави буквално 2-3 крачки по посока централната линия, Родриго влиза на висока скорост зад гърба му, получава идеално подаване и бележи. Но и в тази ситуация, изобщо в цялата атака на Реал Мадрид, тя беше направена страхотно. Всичките докосвания от футболистите на Карло Анчелоти бяха много добри, особено, разбира се, финалните две. Но все пак за мен основни са грешките на Атлетико в отбрана. Това не е характерният стил на тима на Диего Симеоне в защита. Наистина, без динамика, без интензитет, без това притискане на опонентите, закъсняване за затваряне на хората, които владеят топката, без да се проследява движението на останалите, прекалено много неточности в рамките буквално на 15 секунди. При гола на Федерико Валверде отново имаме огромно неразбирателство в състава на Атлетико Мадрид, защото виждате ситуация, двама от състава на гостите срещу трима за домакините на крилото и с лекота е създадено чистото голово положение. Не искам да омаловажавам докосванията на Модрич, движението на Винисиус, бързите пасове, бързите реакции, скоростта, с която Реал Мадрид осъществява атаката си, но все пак за мен тук отново водещи са объркванията, които са просто крайно нехарактерни за Атлетико Мадрид на Симеоне. Имаме Маркос Йоренте, до него Родриго Де Пол, съответно защото Йоренте не е в защитната линия в халфовата, това налага Фелипе да се изтегли към фланга, защото вижда, че топката стига, след като Модрич я изнася, стига до Винисиус. И след като Фелипе отива плътно до Винисиус, Маркос Йоренте така се дръпва назад, застава и тук, в една ничия зона. След като и Модрич продължава движението си вече без топка, Йоренте нито затваря евентуално паса, което все пак е някакво решение, тогава Де Пол евентуално може да отиде също срещу Винисиус заедно с Фелипе, но Йоренте нито затваря подаването, нито очаква съответно в тази зона да дойде топката след комбинация с Модрич и той да подсигури зад гърба на Фелипе, защото това е много логично. След като някой теб те е подсигурил, ти пък трябва да вземеш другата позиция. Така че Йоренте изобщо тук няма никаква идея какво трябва да направи и затова ви казвам, че нещата се случват елементарно. Подаване към Модрич, веднага пас зад гърба на Йоренте, за да може Винисиус да бъде изведен. И тук пък вече идва следващият извод, поне за мен, че Аксел Вицел, колкото и сега да бъде налаган като централен защитник, той просто не е такъв. През цялото време Йоренте се връща, Аксел Вицел отстъпва. Той прави едно такова диагонално движение към първа града, вместо да прави диагонално движение по този начин, в опит да затвори Винисиус. Да, разбира се, бразилец е бърз, но Вицел имаше за мен достатъчно време поне да се опита да му попречи да завърши атаката, докато той просто го съпроводи, очаквайки, че Йоренте нещо ще направи зад гърба му. Рейнилдо също така се върна в защита, че нито пазеше Родриго, нито внимаваше какво се случва зад гърба му. Караско трябваше да преследва
Федерико Валверде, който в крайна сметка се разписа след като топката се отклони от градата, но тук нямаше добра комуникация между Рейнилдо и Вицел, защото ако Рейнилдо подскаже на Вицел, че той се грижи за Родриго, то тогава Вицел може да застане наистина и да затвори Винисиус малко по-рано. Докато това изобщо не се случи, Караско закъсняно, както се казва, при толкова футболисти в централната зона и вече в защита, не е точно работа на Караско в тази ситуация да може би да бъде с Валверде, макар че все пак и двамата в дадена ситуация играеха на един и същи фланг. Поглеждам нещо да не съм забравил, но това са основните нюанси при втория гол, където отново защита на Атлетико се пропуква елементарно след страхотни действия от нападателите на Реал Мадрид. И от грешките в отбрана от тима, воден от Диего Пабло Симеоне, се насочваме за финал на епизода към победното попадение от неговия син Джовани с екипа на Наполи срещу Милан на Сан Сиро в неделната вечер. Веднага може да забележите, макар че и на дъската не си личи толкова ясно, голямото пространство между централните бранители на Милан Пиер Калулу и Фикайо Томори в тази ситуация, когато топката е в краката на капитана на Наполи Джовани Ди Лоренцо долу на десния фланг. И той с едно много разумно, интелигентно подаване по тревата комбинира с Джовани Симеоне, давайки му възможност да играе с топката, защото съзнава ясно, че неговата позиция е по-добра от тази на Калулу. За мен е ненужна тази огромна зона между двамата централни защитници, защото Томори реално пази Дзербин, който е млад талант, но пък чак двама футболисти да го пазят и той просто се движи без топка, за да увлече именно Томори към фланга. Тук трябваше Томори просто да осъзнае, че може да остави Дзербин, да комуникира с Тео Ернандес и да се прибере по-навътре. Но уви, той не го направи. Оттам дойде това пространство и това е началото на грешката в отбраната на Милан. Когато топката стигне до Джовани Симеоне, ясно, Калулу зад гърба му внимава да не извърши нарушение срещу него. В наказателното поле Бен Насер идва от тази страна. Двамата го затвориха добре и дори Тонали им помогна. И за мен тук идва и неточност в позиционирането на Сандро Тонали, защото когато Симеоне вече излезе извън наказателното поле с топката и тримата го бяха наобиколили, дори може би някакси така се разви ситуацията, Томори се върна вече по-навътре, заедно с Дзербин и Тео Ернандес, но Тонали опита да направи едно затваряне в тази посока, едва ли не искайки да предотврати минаване на Симеоне с топка в крака, точно в тази дупка от външната страна на Пиер Калулу. Докато това изглеждаше ненужно и всъщност ако Тонали го беше затворил отпред, заставайки срещу него, тогава нямаше да може Симеоне вече да подаде към зона, в която имаше много повече свободни футболисти на Наполи. Т.е. оттам изглеждаше, че може да дойде опасността. Но Тонали тръгна в тази посока, Симеоне успя да се измъкне с великолепно опазване на топката и да подаде към Марио Руй. И след това вече Желински тук остана сам и в момента, в който Симеоне подаде, това е също много важен момент в ситуацията, че тримата футболисти изчезнаха пред него и го оставиха абсолютно свободен. Оттам насетне той просто се предвиди в наказателното поле. Да, Тео Ернандес остана с Дзербин, т.е. Симеоне трябваше да бъде пазен от Томори, Калулу хукна да покрива Жилински, който беше останал сам при момента на центрирането, но тук пък идва и ролята на Томори, който се отдръпна прекалено много, даде такава дистанция общо взето, на кадрите може да видите по-ясно на Симеоне и предвид, че центрирането беше достатъчно качествено, остро, след като си дал такава свободна зона на нападателя да се засили, да атакува пред теб и центрирането е добро, той може да скочи и веднага да отиграе, то ситуацията вече беше неспасяема за Милан и за Фикайо Томори, който тук за мен направи две чисто позиционни грешки, но и Наполи много добре се възползва. Просто Наполи много добре разгада тази ситуация и вече с индивидуалната класа на Джовани Симеоне, доброто подаване на Марио Руй, стигна до попадението си. Но тук за мен Томори можеше да е над две крачки по-напред, да предвиди ситуацията, да излезе, да затвори Симеоне, по-скоро да очаква и да рискува, да даде шанс на съперника да направи подаване зад гърба му евентуално. Но тук Марио Руй имаше много ясна цел и тя беше подаване точно в зоната пред Фикайо Томори, защото от Наполи разбраха, че там могат да наранят съперника си и го направиха. Така, този скромен епизод приключва. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим ви, че вече сме 5000 на канала Board The Game. Бъдете с нас и следващия път и до нови срещи на Board The Game.